Къде си, че знам? Няма го, това не излиза. Това не се удови. Къде? Ясно. Да, ето го. Сега ще го атакуват. Ако го видят, те по-късно го виждат. Предния път излезе точно под носа на едната чайка и веднага се заби навътре. Май им писна. Виж как го пресреща сега чайката, гледай. Оп, уникално. Гледай, боя на стана. Оп! Жестоко. Ски, да! Жестоко. Иде ми да си смера това. Страхотия. Виж, обаче чайката се заби малко да го клясне. Го избяга, да излезе.